Това е стая, в която са преподавали уроци. Тук са стояли преподавателите, а това тук са учениците, демек шофьори. Вижте какво чудо. Гледайте. Какво бюро. Това е просто всичко една история. Гледай. Гледай. Лада. Просто една история. Но всичко вече е леш. Ето къде са били учениците. Тук може да се направи перфектен документален филм. Страшен филм може да се направи тук. Това е нашата България. За съжаление. Това е нашата държава. Каква е била, а каква е в момента. Изоставена да се разруши. Но да речеме сега икономиката ни диша, работи икономиката. Ето, дападжийските тоалетни, плочки дападжийски и така. Но сега всичко пада. Сега всичко пада. Така е. За съжаление, така е. Това е нашата държава. Била е подредена, чиста, хубава. Сега в момента е забравена. Ето както тази стая. Плесен, мухъл и отврат. Най-богатият дап в България е бил нашия. Най-богатият дап в България. Така. Сега вече не е.